Здравейте, драги зрители на Gplay TV, аз съм Диги и днес ще ви кажа много радостни новини за поне тези от вас, които се интересуват от Blizzardски игри. А именно, че в нашето предаване, вашето предаване също така, вече ще има Overwatch сегмент. Това е новината, която исках така да ви споделя, защото този Overwatch сегмент, поне на този етап, планът е да се случва редовно, ще бъде през седмица, днес ще бъде началото, първият такъв. Като съм планирал много интересни неща, които да ви покажа, започвайки с мини-гайдове за всички герои, които ще бъдат качени и в YouTube, но това от след две седмици, ще трябва да чакате до тогава. А междувременно, понеже днес се случиха нови неща в Overwatch, т.е. излезе един от първите патчове на играта. Wow. Искам да разкажа малко за това. Ще ми прави компания Стаки, но за да караме малко по-бързо, ще действам. Главно ще говоря в началото, а после имаме една дискусия, която да направим. Okay. Нещо, което това е патч, доста топло, защото аз когато подготвях сегмента в понеделник, не беше излязал и съм си написал, ще бъде нърфнат от дясната копче на Макри, тестват се бъфове на Дива, и се обсъждат промени по Widowmaker. Какво стана обаче, тези промени вече излязоха, главната разлика, съвсем накратко казвам цифрите, няма да влизам в детайли, е, че дясното копче на Макри от 70 демидж ще прави 45, много по-малко. Да, за сметка на това, ще зарежда много по-бързо. Тоест, до сега имаше wind-up time след него 0.75 секунди, сега ще бъде 0.3. Тоест много по-бързо ще зарежда, но ще прави значително по-малко демидж, т.е. не може вече Макри просто да тича на дясно и да прави бам-бам-бам-бам и да бие глави и да анихилира всичко. Widowmaker-ския нърв е изключително голям за хора, които не са много добри снайперисти, защото демиджът от главата все още ще бъде същият, не е променен, 300. Само че full body shot прави от 15 на 12 демидж, т.е. вече няма да... Ако играете земята, единствени герои на 150 хилд, заедно с Трейсър, вече Widowmaker няма да ви убива с един бодишот. Дори това получава. Е доста геймченджинг. Изцяло този герой, това беше един от най-чупните компетитив герои в играта изобщо. Два. Widowmaker. Да. Как се контрира Widowmaker, ако питаш някой първа играч, може да получиш три отговора. Отговор едно, не се контрира. Отговор две, с по-добър Widowmaker. Да. Отговор три, с два Уинстона. Уоу. Два Уинстона, като си... Дебела работа. Това е за пача. Малко да разкажа нещо, което повечето ми приятели не знаят, затова предполагам, че има голям шанс и вие да не знаете, а то е каква е в момента Liver Buster системата на Overwatch. Каква е? През Liver Buster системата гледа последните 20 изиграни игри. Няма никакво значение колко време, може да не сте играли 2 месеца, гледа последните 20 изиграни игри. Ако твърде много тези игри бъдете маркнат като Liver, т.е. не е завършена играта, се получава 75% experience penalty. Колко, каква е бройката, Blizzard няма да ни кажат, и то справо. Но това е огромна разлика, ми ки прави, че единственото нещо, което остава между игрите, е експириенса. Да. И да, смисъл, ако си ливър, ако си лош играч, ако си бием, нали, демек заради това ливъш, носиш си последствията, няма как. Само да дам краткото пояснение, какво значи да си маркнат ливър. Ако ливнеш играта, преди да завърши фазата Assemble Your Team, не се брои. Това е следно следнеш лобито. Да, още или, не сте започнали точно така. Или след изписване на Victory/Defeat. Тоест, дори не е нужно да гледаш последния екран, не е нужно да маркваш играта като позитивен негативен експириенс, не е нужно да гледаш медалите. Си free да излезнеш. Да, но всяко останало време, между тези два екрана, ако ливнеш, се брои, че не си играл играта и че си ливнал и влизаш в тези 20 игри, които не знаем колко от тях трябва да не си ливал, за да не се случва това нещо. Еми, правилно. Правилно, че са го направили и правилно, че не дават чак толкова много информация, но е хубаво да се знае. Нали? Защото ако почнат да го правят без да кажат на никой за това нещо, изведнъж, че има доста недоволни хора. На интернет ще да гръмне. Да. Защото в момента, по последни новини от вчера, доколкото знам, Overwatch има 10 милиона активирани акаунта между трите платформи. 10 милиона за игра, която най-евтиният вариант, поне официален, е $40. Доста съм впечатлен от тези цифри. 400 милиона. Минимум. Толкова ли очакваш? Не, 400 милиона долара, като обмежиш 10. Да, ама мисля, пак е добре от World of Warcraft, кой знае колко са направили. Мисля, много повече от това, но не трябва да забравяме, че има и микротранзакции в играта вътре. Така че 400 милиона долара е абсолютният минимум, който са направили от Overwatch, което е доста добре. Значи аз бях доста негативно настроен. Мислех, че няма да успеят да си възвърнат приходите. Приходите няма да са, няма да са достатъчни спрямо разходите. Но явно се оказва, че не е баш така. Така че
Доста добре. Продължаваме натам. Като нов контент от сините постове на Blizzard са загатнали, че нещата, по които се работи най-активно, са нови герои, нови карти, сравнително да, нови карти, очевидно. На всяка една игра правят много често нови карти. Нали? Той е като Heroes, това нещо се върти. Да, точно, и в Heroes of the Storm бяха много красиви. Даже новите карти бяха, всяка една беше по-хубава и по-хубава и по-хубава от предните. Всяка една. И... Като шансовете са, че следващия герой, който сега ще излезе, се казва Sombra. И на много мапове има. Не е познато, на много мапове има истер егове за този герой. Ага. И даже Дева каза, че хората в интернет не трябва хардва достатъчно, защото не били открити всичките. Така че ако играете Overwatch, действайте. И съм сигурен, че Blizzard дават някаква награда, някакво поощрение, като намериш някакъв бъг. Нали, поне повечето големи компании, като намериш бъг в софтуера им или в играта им и получаваш някакво възнаграждение. Истерек независимо не, какво бък. Е. Кое? Истерекчета, не бъгове. Okay. За Sombra. Mm-hmm. Просто загатват какъв ще бъде героя. Okay. От разни вестници и постери по маповете, скрити на странни места. Ясно. Така. И нещо, което всъщност исках да дискутираме, така че последната сега част на сегмента ще говорим за това. Първо, компетитив, т.е. ранкът системата на Overwatch, все още е on track да бъде релизната този месец, т.е. до края на този месец, най-вероятно края. Mm-hmm. Като единствената нова информация, която имаме, е, че един сезон ще бъде най-вероятно подобно на Hearthstone, но ще трябва 3 месеца. Okay. Ще се разсетва през 3 месеца компетитива. Нещо, звучи което е доста по-важно. Добре. 3 месеца е доста приятен времеви период. За, нали, точно за един сезон е перфектно, според мен. Нали, защото може един месец да играеш, 2 месеца да трайхардваш. Или пък нещо подобно, нещо обратно и така нататък. А не да е всеки месец. Всеки месец ми се струва прекалено кратко време. За такава игра определено. За такава игра определено, да. Нещото, което е за компетитив, обаче голям проблем в момента, според мен, и тези, които играят други FPS-и, със сигурност ще го разберат още повече. Hit me with the news. Go. Е тикрейта на сървърите. В момента сървърите, на които играем, са 20.8 херцови. 20.8, 21 херцови, 21 тикрейт сървъри. За тези от вас, които не знаят какво значи това, информация между сървъра и клиента се обновява не повече от 21 пъти в секундата. Да. Това което нещо е значи, малко, че шансът е огромен да се скриеш зад някакво скрито място, не да се скриеш зад някой ъгъл и да те застрелят и ти на твой екран си скрит, обаче на дед камерата те вижда и те убива на някое място, което ти не си на него. Да. Защото, само за да дам пример, в Counter-Strike ранкът сървърите са на 64. Което пак хората си, нали, се оплакват и са недоволни, че е прекалено малко. И дори официални мачове и така нататък, и по-сериозни мачове си играят на 128. А в Overwatch до сега е било 21. В момента все още, не до сега, все още. Да. И ранг ще бъде пуснат по всяка вероятност на 21. What? Защото е, okay, да. В момента, имаме опция в къстъм игрите, може да хостнеш къстъм игра, която да бъде 60 Hz сервер. Само че много голяма част от играчите, т.е. може да не е много голяма, но много голяма част от игрите някой има бъг с това. Някакъв хардуерен проблем има или някакъв софтуерен проблем с драйвери, но поради някаква причина играта крашва на някои играчи и ти трябва да събереш 12 човека. От 12 човека дори на един да му крашне и компетитив играта вече трябва да се играе пак обратно на 21, защото ти не можеш да хостнеш игра и да им кажеш ми крашнете, ти си виновен, когато бъга е при Blizzard. А големият проблем е, че Blizzard в момента се опитват, наистина са инвестирали сте ресурси в това, но точно заради този проблем в момента си играят 0.08% от мачовете с тази опция. И те не могат да съберат данни, с които да намерят проблема. Да, реално. Уоу. Еми, аре, правиме къстъми с 64. Така че, ако имате 11 човека, с които може да тествате, 12 човека се събирате, играете за благото на Competitive Overwatch. И последните две минутки, тук се виждат разни скриншоти на едни от първите турнири по Overwatch. Това е Ghost Gamers Weekly номер 3. G2 също е Centric. И така изглежда Overlay в момента, като все още се апдейтват. Но последното нещо, което искам да дискутираме за 2-3 минутки е, смята ли, че може да има и дали ще се развие Competitive Overwatch като игра, Competitive игра на Competitive ниво? Ами, смятам, че има лек потенциал, но трябва Blizzard още малко да поработят върху това нещо. Значи Field of View-то трябва да... Мисля, правилата трябва да се измислят много от типа на Field of View, защото всички играчи трябва да са с еднакво Field of View. И най-вероятно проиграчите ще искат да играят на най-ниска резолюция, възможна, и на най-ниска графика, за да може да им върви на най-много FPS.
нали, за да може да имат, нали, ако имаш повече FPS, имаш по-голямо предимство спрямо опонента си, както и за T-Creator, дори няма да започвам, но все пак. Идеята е, че Blizzard всяка една нова игра собствена, нали, и главно визирам Heroes of the Storm, те наляха супер много пари в Heroes of the Storm и се опитват да го избутат да стане e-sport и е на ръба да стане абсолютно сериозен e-sport. Има постоянно нови играчи, които се опитват да играят Heroes of the Storm и така нататък, макар и да не е популярно в България. Може да се случи и същото с Overwatch. Може Blizzard да налеят супер много пари в тази сцена, да има огромни наградни фондове и така нататък, но в крайна сметка пак не се знае. Някакси 50-50 е шанса, поне според мен. Според мен ще стане и то съвсем скоро към Петри, особено когато фикснат серверите да са 60 херцове. Когато ги фикснат. И причината че Heroes of the Storm тя цели по-кежуал геймерите, които нямат време, искат се работа да играят някакво мапа, играят на моба тип игрите, които са играли League of Legends или са спрели по някаква причина, или Dota са играли 10 и не са играли повече. Да, okay. И това е причината, според мен този пазар има много игри вече на него, които са големи имена, най-големите, а Dota и League of Legends са вече там. Да, но докато Hero Shooter има CSGO вече, което е нали, Competitive FPS. Competitive FPS, която е first person и е team базирана. Другата такава игра е Call of Duty, която е много популярна в Америка. Нали, което пак играят така team базирано, Call of Duty, доста хора също доста хора. Някои хора играят и Rainbow Six. Но примерно, да. Идеята е, че другият тип hero shooter, като е, който е TF2, той не беше. Те се опитаха да бъде 6 срещу 6 беше компетитива на Team Fortress 2, ако не се лъжа, и беше примерно за няколко месеца, после залезе. Ако, да. Идеята ми е, че тази игра е много лесно да навлезеш в нея, дори нищо да не разбираш. И да, те са постарали да бъде интересен за гледане, защото всичко, когато си го представиш като спектаторски спорт, много е лесно да следиш действието. Имаш обектив, този обектив се движи, ти веднага можеш да видиш къде е дефендинг отбора, къде е офензив отбора и горе-долу как се справят, особено с тези таймери. Просто играта според мен е направена добре за viewing experience-а и това е нещо, което според мен ще я бутне. Е, все пак с сравнително кратки игрите. В смисъл няма някакъв шанс да бъде много дълга игра. Да. Просто няма шанс. Може би най-дългите са control point-овете, ако са станат 2 на 1 резултат и те са максимум примерно 14-15 минути. Да, повечето игри са между 5 и 10. Да. Буквално можете да искате да излезнете, ама виждате, ама аз имам още 20 минути, бам, един Overwatch бързо. Но както спомена, според мен трябва да се оправят серверите. Да. Само това, което каза за графиката, също трябва да се оправи, защото има места на картата, където ако играеш на Medium или High, има храсти, ако играеш на Low, няма храсти. Еми, и това е, значи ти е това ясно, е нечестно. Нали? Това е нечестно. Точно, някакви е такива неща. И, добре, да. Това ще бъде всичко от Overwatch сегмента ни. GG. Само споменавам, че ще се движат Overwatch сегментите през седмица, а останалото време, най-вероятно отново ще съм тук в обувките на League of Legends обаче. Yeah. Така че stay tuned, продължаваме с предаването на Gplay TV, до вечера ще имаме и супер якия турнир на CS, лигата. Да, следващото нещо, което следва е Zoe Review от мен, Мит и Зинга. Много яко, просто станете с затен дъх.